Здравейте, звезда! Стана една обърквация. Доста скапана обърквация, но какво се направи и такива трябва да има. Но така, да. Какво да кажа? Искам само да ви кажа, че сега ще гледате епизода, обаче хубаво без звук. Искам да гласувайте, нали там, за с кой отбор да почна на Football Manager 2012-та. Не знам друго какво да ви кажа, защото много се издразних, че съм дал на фаса да не е записал звук. Падам, само това ще ви кажа. Но да, нека ти вие да се научите резултата. Това е за сега, благодаря, че гледахте. Скапаният ми епизод, който няма аудио.